Аре бе! Аре снимай! Ага. И здравейте на всички, аз съм Newfer Games BG. Заедно с мен е The Killer BG. Брате, и днес правим, и сега ще правим шести епизод, мисля, на Minecraft Pocket Edition. Чай да взема така. Шести, нали с DC Gaming BG заедно направихме пети и сега шести. Да, бе. Да? Аз бързо побързай. Ако видиш името. Уби тази тъпа крава. Не, ще ги остава, за да имаме за ферма. Всъщност не ти виждам името. Виждаш ли? Я ти пробвай да ме видиш. Не те виждам. Качи се тук. Аз се пробвам да се кача. Аз мога да се кача. Качва се ли? Да. Yes, motherfucker. Знам та къде си идвам. Намерих прасе и крава. Убивам прасето, защото съм гладен. Ето тук трябва да си. Прасе, умирай. Добро, прасето ми даде две. Пържоли, Я вижда ли има село, е. Да, бе, при мен има село. Отиди в него. Ламни. Тук до една тиква съм. Знам та къде си. И аз ти виждам името. Ето. Тук съм до някакъв селен. До някаква ферма. Ето ма. Ето та. The Killer BG, ето та. Ще убия. Защо? Отапа съм. Айде да се прибираме. И тък му имаме две легла. Но трябва да направим и трето. За кой? Може па да направим седми епизод. Тримата е. Може. Чай да биш къщата, че аз лесно забравя. Ето ма. Брат, аз не съм етапа забравих ти къщата. Мамо. Ето населените как се държат? Брат, къщи, бе. Не знам. Направихме я хубава. Да, значи, приятели, в този епизод ще направим още една ферма отгоре. Тук деца торчовете. Семена трябва ли ти? То ние си имаме семена. Колко? 34. На сидове, 12 тиквини и 9... Репичките ядоха ли също? Да, бе, репичките се ядат. Аз нали може да си набера? Нали? Да, ама нямаме храна. Аз яда репички, чули? Ако може да се засаждат. Чакай, аз ще си направя един iron меч и ще отина. Не, всъщност... Човек трябва да си направим брадви и да идем за дърво спешно, човек. За да съберем много дърво ни трябва. Все пак аз дърво не събирам. Кой вика така, бе? Кой? От площадката. Имам две кожа и две пържоли. Keep on playing, nice. Аха! Виж какво намерих. Овца, ти умираш. Овцо долна мръсна. Аз бера фермите, чули? Си мъртва. Ох ти. Засаждам, добре, засаждайки. Ама нали ние имаме ферма в къщата? Ама ние трябва да направим някаква постройка, ама да е специално за ферма. Аз пък крада от населените да тая. Кради, ние като си направим наша. Ще крадем още. Бера житото. Само едно дърт ли имаме, бе? Ще намерим още. Точно! Аз имам още семена за жито. Аз направих една iron лопата. Жито още. Ще не трябва ли жито? Взимай за храна, за хляб. 10 жито имам. Взимай го.
Аз бера сега фермите за жито. Добре, ще взема 8 кол и ще го сложа в печката, за да има за много време. Ама тук не знам защо не лаги, смисъл при фермите. Нали, беше видял как лагаше като засаждахме. Да. А тук защо не лаги? Това ми е чудно. Добре, аз сложих 2 пръчки. Опа, ще да лекна. Еми, браво на тебе. Да знаете, че случайно мога да лефтвам. Да. Защото нета ми като е много хубаво. Еми, то ние сме един до друг. Да, ама смисъл понякога ми спира случайно. Да, това е вярно. Тъй като телефона му е букук. Нищо, то си е вярно. Прасе и Не овца. съм виждал. Айде сега. Нали си е телефон и мой да играем, тъй че. То ако не уфер. Ако не останат семена, ще ги дам. За фермата. Ето тук имаме и ферми, мой да крадем. Еми, то тук има дърво, мой да крадем. Чудното ми е наистина селяните, как си правят къщи. И на мене. Аз му искам да я видя. Ама то има байон смисъл. Еми, То то. е направено. Еми, то така си има специални байоми, в които така си има къща. Много е просто даже. Има 33 жито и 21 семи. Добре, това е добре. Това кладенец ли е, бе? Кое бе? Това тук. Еми, то във всяко село има Глиденец. кладенец. Тук случайно има ли... Чест. Аз взех едно семе. О, аз отивам да обирам другите ферми. Обирай ги, ще е добро начало. Аз ги обирам, после ги засаждам де. Засаждам. Кога минаха 7 минути от клипа, бе? Да, бе. 7 минути? Нали? Ти ма тапиш ли с мене, бе? Не съм етапа, ето виж. Ихи. Значи може да е дълъг клипа, не се знае. То аз и Деси GameB. То Деси Gaming BG искаше да направим клипа 20 минути. 20 минути, то слух ли? Аз го познавам смисъл, ама... Знам, че не е лут, ама 20 минути сега. Какво? Има някои хора да снимат по 2-3 часа. Има хора да снимат по 10 часа. Спомняш ли си поздрава за твоя Да. Поздравиха. Да. Аз съм почитател на един испански геймър. И той ма поздрави. Поздрав! Да кажем. С поздрав за Тео Гейминг. Не уфе. Да, не, имам и друг канал, ама в него не снимам. Той се казва Тео Гейминг BG. Малко хора го знаят. Аз го знам. То нормално. Нали сме приятел? Как да не го знаеш? Нали сама приятел? Ама виж, бе, не мога да затворя. Що? Деси Гейминг BG, дали се чуди къде сме? Може. И както питаш и какъв е смисълът на играта? Да, той е, да. Ти Помня. знаеш ли какъв е? Да. Какъв е? Да убием боса. Не. Ша. Еми какъв е, бе? Смисълът е да оцеляваш. Знам. То Деси Гейминг BG така беше казал, че смисъла на играта то по някои причини наистина смисъл е да... Това моя тел ли беше? Моя. Ти се знам. И клипа е качен. Да. 5 епизод е качен. Ама той чак сега ли се е качил, бе? Да, бе. Това аз от кога го бях пуснал? Защо толкова сбавно? Защото нямахме там хубав нет. Вие сте хващали от денет? Не, бе, като пуснах. Като пуснах клипа да се качва, нета беше много лош.
Къде ти биш къщата, бе? Аз в момента я руша. Да, бе. Ето. Аз тук съм обирал фиерните. В нова къща ли ще живеем? Защо в нова? Брат, ти... Аз я руша, за да направя ферма горе. Ама аз не виждам нищо. Зомбите ще идват. Ето те, стой на едно място. Виждам те. Значи това е къщата. Ето ма. Да, ама де виж хода. Ето там. Ама аз не виждам нищо, брат. Ти чупиш. Просто щупи нещо. Да знаете... Не, айде да не казвам, че да не го изложа. А това дърт ли е? А, чакай, ти си с брат, бе. Аз лягам да спа. Хайде. Аз няма лягам. Аз па си лягам, си почина. Да те... Добре, айде, аз ще се легна. Ама виж аз Мамка как му. си стия с меча. Ама защо не мога да затворя, бе? На З. Я ще чакай аз. Затворих с меча. Ама, я не ми ляга на леглото. Аз те виждам. Аз те виждам. 11 минути. Да, бе. Да, я колко са? Около 5 и 10. Ще решим ли? Не. Още малко. Да знае, слагам тук работа. Да знаете, днеска може да кача Майнкрафт на PS на компютър. Епизод 1. Заедно пак с приятели. То е очевидно. с мене. Добре, има че. Аре с Вихър също е. Ми разбира се. Как без него? Той ни е почитател. Да, но само, че малко шум се чува. Да, заради Да, не кажа. баба ми дядо. Много голяма работа, бе. Аре сега. Голяма работа. Нали не е приятел, все пак. Аз го уважавам. Така че... Кажи когато свършва клипа. Намерих овца и крава. Не, остави ги. Отивам да убия овцата. Трябва ли ни го? Ние имаме 2 легла. Трето може да има. Може да. Няма да е лошо. Мрима, чачи малко ми лаге. Объркахме го. Имам една вълна, Трябва с още едно носа. Ти имаш... Колко вълна имаш? Всъщност. Колко вълна имаш всъщност? Аз имам 1. Аз имам 2. Ето ни за още едно легло. Ще направим за всеки случай. За Деси Гейминг. БГ. Ама не си, ли? Бачек, я виж как се получи. Ти решиш къщата. Чакай, всъщност... Спами се, бе. Ой, падна, бе. Ще направя тук малко грозна къщата. Кажи когато свършваш Кое? клипа. Клипа? Когато свършваш клипа. Бат. Дай да не казвам думата. Че снимам клип. Нормално. Ето. Имаме вече за 3. Имаме 53 жито. Аре, бе! Да, бе! Да. Прави го на хляб, обаче остави 2, за да си размножим животни. Значи да оставят 2, така ли? Да. Оставих 3. 2. Чули? На хляб ли да ги правя? Да. Всичко ли на хляб? Нали трябваше и 2 да оставя? 2 остави. Да. Виж как го Правя всичко на хляб, имам 48. Правя всичко на хляб, Тео. Добре. Той без това ще порасне. Имаме 17 хляб. Малко тъпо се получи, но все пак. Явиш? Имаме общо 17 хляб. Добре. И едно дърво. Явиш? Добре. Ще мисля да спава. Не мога да си. Добре. Като станат 20 минути, ще спра клипа. Виж фермата. Пораснала. Почти. Вау, каква програма.
Та за скинове. Аз па си я изтрих. Се сложи на Херобрайн. Ой! Малко капа плачи. И ти ме оплаши. Нещо, няма нищо. Какво може да направим? Чакай, че помислих някакво зомби е в къщата. Ти имаш като моя скине. Еми, като твоя имам. Голяма работа. Нали, голяма работа, че имам като твоя скин. Аз стана ми студено. Прекалено много ти са да спа. Чули? Стана ми студено, брат. Знаеш, сега ще се посмееш малко. Що? Ще видиш. Ще прави супа ли, бе? Виж как ще се качваме. Така ли, бе? Е така, виж. И служи е тавана. И сме тука. Яко. И сега тук само трябва да го оправим с... Не, то тук може да сложим стъкло. Какво? Само, че сант няма. Да, се падат ти дърво в мене, бе! Аз имам сант. Аз съм първо ниво. Аз нямам и първо. Намерих сант. Тък му имам лопата. Ще отида и ще го взема. Тук наистина може да сложим стъкло, аз па Ето го санда. Ще да кажа. Какво? Ще да кажа сант. Не, какво ще кажеш? Да, те сант ще да кажа. Къде е фермата за животни? Ние нямаме. Де ще намерим? Де ще намерим? Какво? Животни, какво? Еми тук около селото е пълно. Пълно аз не виждам. Оф, маймо. Аз по-в маймо. Оф, маймо. Християне маймо. Това представи ли сега да са влезли някакви други хора в сървъра? Да, бе, брат, това ще е някакво такова, брат. Гадно. Да ни убиват. Как не може да играем. Аз си майрам. Особено на телефон. Да, на телефона аз съм много зле. Знаете, в първите епизоди бях аут. Чисто хард бях. Много трудно ми беше, но се оправих. Ти какво? Ти сега ли забеляза? Да знаете, на компютъра ще се науча да играя Tekit и Hexit. Tekit и Hexit. Tekit е като Hexit. Ама аз мислех, че ми говориш за Hexit. Не баш, ама Tekit. Къде не е кофата, бе? Не знам. 1, 2, 3. Ще направим. Какво да направя? Като сме безотговорни. Не стига, че имаш Iron. Пък де си гейминг, БГ ма уби? Що? Де да го знам? Де си гейминг, БГ? Вие може да сте му научили името, защото той дори си го подсказва. Да. Той е Деси. Деси пича. Джонев. Поне фамилията да не му казвам, бе. Я го виж ти, бе. Танцува Азис Хабиби. Кой, бе? Ти. Не. Господ. Бада мой, да играем Хабиби. Хабиби, спиш ли добре? Намерих една идеална къщичка, да се живееш, ще от края на работа. Не. Ще от края на работа. Аре, стига. И ти няма да знаеш къде са. Стига. И тук има тераса. Къде, бе? Някакво като кралство е станало. Да, бе. Да, ела тук почти като кралство. Виждаш ли, аз съм до тебе, бе. Не ма ли виждаш? Името ми виж. Тук е станало малко тераса е. Нещо. Качва се на тавана и то е нещо като тераса, да. Ама това е тераса. Нали? Клипа ще стане 20 минути. Той като стане 20 минути го спирам, защото то вече е и 16. Той стъкло ще го щупа, не ми трябва. Но ако искаш сега го спирам. Не, бе, дай да довършим фермата. Да довършим, на мен ми става студен.
И на мене играя. Все. Аз знаеш, че съм по свича. Я виж как стана. Яко. Аз съм The Killer. Ти си The Killer BG с мотани. Да. Аз за разлика не се казвам тебе Нилуфер. Еми аз кодата направя, че се казваш The Killer, бе. Аз си сложих то име само защото ме кефи скина на... Монстер е готино име, готин скин име. А? Монстер, да. Готин скин име. Ама каналът ми е Nilfer Games BG, тъй час. И аз сега ще отправя на Айрон. Ай, стига, ей! А аз дори не знам къде. Ти ако ми го откравнеш, то ще стане бач тъпото така. Бачи. Бач фермата е, ба... Аз имам ряпички да ям. И аз имам репички. 43 ти. А? Ти колко имаш? Аз нямам. Къде да ги засъдя тия две? Бягай. Да знаете само в кой клас съм. Аз мога да те изкажа, ако искаш. По-добре не дей. Ами аз да не кажа тайната ти любов. Добре. Дай дърт. Нямам дърт. Аз имам. Готово. Виж колко много ряпа посадих. Баня, имам 2 ферми, бе. Също и като крадем от унес. Еми то тази долната е... Яла да видиш тук така. Това става за басейн. Виж какво яко се вижда. Тук става за басейн, това виж. И това беше за днес, приятели. Чао!